думите ми кажа. Аз съм най-слабото същество. Вкъщи погледнете. Кожа и кости. Кожа и кости. Кожа и кости. Ще ви покажа две неща. Айде да дигаме тесноти. Ето това са го лимон, сега полата маса трябва. Добре, тия букутка ли са? Тя пък и хеди. Да. Ти нагласи ли се, Рани? Да. Дами и господа, започваме спускането на Бебито ще поскача. Аз съм най-доброто китайче. градуса и нито облачет небето. Имах мутрата, усещам. Аз съм по-добро китайче. Ай, ти тук съм ти. Заради нея вика, защото Владина не си взема хапчета. Трябва да й кажа, че не е желана в този дом. Тя днес каридеем се обажа. Довиждане. Къде идва на ме в лицо майката и баща си.